Димитров. Разбира се, първо ще стартираме с 1-2-ката на Черно море. Какво промени като цяло представянето на Черно море през тази пролет? Визирам, т.е. казвам ти какво визирам. Идеята, че Черно море и преди това играеше добре, сякаш не успяваш да намери постоянството, докато сега нещата стоят по различен начин в това отношение. Така е, те постигат резултати, базирани първо на добра игра, второ на много голямо себераздаване. Това е една група от играчи, която е много сплотена. Това се вижда по представянето им на терена. Вижда се искрата, с която играе отбора на Илян Илиев. И като оставим на страна така доста сериозното качество, което разполагат в състава, другото нещо, което е, те успяха да привлечат доста добри чуждестранни играчи през зимната пауза, които в периода на двубоите така започнаха да влизат в игра. Имаше някои от тях, които нямаха картотеки и така се забави тяхното налагане в състава. Така че с течение на мачовете, с течение на времето, тяхният отбор ставаше все по-силен благодарение именно на тези неща. От Черно море ли да очакваме да бъде отбор, който да диктува темпото и като цяло контрола на събитието? Определено, да. Сигурен съм, че така ще протече матча, а и начина, по който Спартак Варна играят, с така една компактна игра в защита в средата на терена и разчитат на бързия си преход в атака, където имат наистина доста бързи играчи и това го правят по много добър начин. Така че в никакъв случай не трябва да подценявам отбора на Спартак Варна. Това е едно от дербите, имат своите шансове, но пък наистина отбора на Черно море играят много силно като домакини и подкрепата на голяма част публиката ще им даде криле. Добре, поглеждаме към избора за стартов състав на Спартак Варна. Тук автоматично водещия въпрос, който излиза на преден план, е според теб ще се отразили отсъствието на Димитър Димитров край резервната, т.е. край тъчнината на резервната скамейка? Неминуемо ще се отрази, но така или иначе Тодор Кисличков води голяма част от двубоите, да, дори когато той е на пейката. Така че той водеше отбора през последните матчи от есенния полусезон. Така че по-скоро, не чак толкова, тъй като ще има доста шумна атмосфера на стадиона и едва ли ще чуват указанията на който да е от треньорите, но ще се отрази от гледна точка на това, че все пак фигурата на старши треньора винаги така дава. Да, да ти кажа, извиня, ще прекъсвам в кръга на шегата, но Димитър Димитров е доста грамогласен, така че той, ако беше, вероятно, може да надвика агитките.